Мичо, какво правиш ти нещо? Чакай, сега ще ти обясня. Какво ще? Майко, Това е тази глупост, майко. Не сме след маци, ето сами се готово. Боже. Здравейте, приятели! Още не сме започнали. Чакай, какво Аз съм се заредил с физически, психически нерви набиво, не набиво, направо като моряшки възли нерви. За този сблъсък на поколенията. Аз лично съм нагърбен с тежката задача да науча майка ми как се работи с компютър и Фейсбук, най-вече главно, защото някой е вкарал муха в село. Кой има Фейсбук, не знам от твоите приятелки, да те уча. Първото нещо, което правим. Че на кой приказваш сега? Ние сме само двамата. Миче, че да ни откачим, майка. Аз ли да откачам майка? Хубаво, на кой приказваш така, бе? На Благой, на Сняга и Георгия. Нали сме пуснали сега в момента, сме онлайн, майко. Това в момента говорим на хората, помахай, кажи здравей. Миче, че дет се откачал ми и не караш хората да му мислят. На кой да викам здравей? Тека, че правиш там се тръгна. Чакай, стой тук, стой сега тук. Добре, почваме, слушай сега. Отваряме първо прозореца. Чакай да го отворя, майко, прозореца. И аз се върнима, майко, ако ли си изгуби прозореца, тук да се отвори. Сядай тук веднага. Тъй ми кажи, бе, ама какво да ти кажем, прозореца? Първо ще отворим прозореца. Хора нагледат, идейте, излагаме се. Къде са тези хора, бе, Мичо? Само двамата сме. В телефона вътре са хората, помахай, кажи здравей. Здравейте. Тук в камерата помахай. Майка, че майма правиш на луда. В телефона е имало хора. И какви хора има? Онлайн, майко, онлайн. Миче, да не откача мама в тази София. Откачих хубаво, откачих. Ще те уча ли на нещо или няма да те уча? Ако те ще ми с подигравка, ще тръгаш към мене, няма да уча нищо. Пази ми четето. Фащам се, върните и си. Добре, ела сега, продължавай тук да ме учиш. Хайде, ела сега. Отваряме прозорец. Ето, това е прозореца нарича. Това пространство е прозорец. Това е прозорец. Добре, няма ходиш ми затваряш прозореца и покрите да кетриш. Така, какъв този Фейсбук, мамайко? Какво е това? Виж какви Маргарита? Амфора ли това? Май, ти нали знаеш, че аз се обичам свечата? Маргарита, Миче, че какво се правиш сега? Аз как да разбера, че си ти? Ми как да не разбереш? Майко, слага се профилна снимка. Ще ти избарам една снимка А4 формата и ти я слагам вътре. Аз съм устаряла вече неща снимка. Гледай какво хубави цветя, гледай. Добре, слушай сега, маме. Да. Нали се ти говорят твоите клюкарки там, в село? Клюкарки, че пък. Къде ма били гледали и какво било? Ма се те гледат, Мича, пък как може сега те първо да те гледат, аз зато и викам, ще дойда тук, че да ме научиш. Така. Как може бе, майко, първо, че и ми викат, видяхме твоя Митко, публикувал се в една страница. Каква е тази страница? И само кера на водата ще го направи. Тя, защото друга работа няма, мъж ни обръща внимание. Румяна ми го каза, Румяна. Още по-зле Румяна. Ледече Румяна. Румяна, дете ти отрови кокошки, друг въпрос. Виж сега, слушай много внимателно. Там, където ги пускаме тия клипове, страница се нарича Go Crazy. Go Crazy? Go, майко, go. Слушай, бе, Миче. Чакай сега, вие, ти ще ме побъркаш. Ти ще ме побъркаш. Ама ти сега какво значи? И голи ли се снимате, майко? Хората да ми се смеят хората, майко. Малко да дигне нивото. Хората на гледат. Crazy ли сте? Ще ме слушаш ли или не? Добре. Go Crazy. Go Crazy. Go е нещо друго. Виж сега ще го напиша. Айде сега гледай. Go Crazy BG. Чаткаш ли? Go Crazy BG. Go. Какъв гол, майко? Go е гол. Go как? Go Crazy BG. Ай пак. Go Crazy BG. Нали така? Ще стане. Има някакви наченки, много малки, но... Глупости, Мича, наченки. Ето тия страницата. Go Crazy BG. Добре. Кажи пак да те прочувам. Go Crazy, мама. Crazy BG. Go Crazy BG. Вече сме в страницата. Да. Така, първото нещо, което трябва да направиш, майко. Удряш тук, му отперваш един лайк. Приятели, вече сме в страницата, здравейте. Нали няма никой там, какво махаш? Какво? Айде сега, удряш тук един лайк. Ето, приятелите да навидат. Ето. Що не казваме, Митко, нещо. Цяла чанта имам с лайка, бе. А Джорджан нямаш ли? Донеси ли Джорджан? Лайк, майко, на английски харесвам. I like you, my mother. Че аз да не съм англичанка, кажи ми така. Може да си перушан, ама I like you. Лайк харесвам. Може на майка си да наричаш перушан, Миче. Майко, лайка как мога да така, сега какво да правя? Натискаме лайк. Значи харесвам. Натискам лайката, добре. Лайк, не лайката е друго, майко. Лайк, добре, лайк, натискам лайк. Стъпка 1 вече си готова. Даваме втора стъпка. Follow. Това е следвам.
Моят английски също не е много добър, приятеля, но следвам. Ма говори ми на български, бе, какво се губиш да ми говориш да си кълчиш езика? Кажи на Добре, следваш страницата. Хареса ли сме страницата Go Crazy? След това я следваме. Когато дадеш тук, виж отдолу какво пише. See in first. Демек, нали, твоите са големи клюкарки. Те, вероятно, твоите клюкарки са натиснали See in first. Да виждаш всичко най-ново в страницата първа. Разбираш ли? Ами аз точно това ми е целта първа. Знам та, 2 крачки напред и где ще стъпиш. Да, как? Ето, даваме сега See in first. Нали? Така, See in first. След това стъпка 3. Share. Share, майче? Share. Да, като това шербет, нали? Като горбет, шербет, такива работи. Само, че този шербет, споделяне може да го сложиш в твоя Фейсбук, твоята лична страница. Значи, повече приятелки да го виждат. Да, шербета да видят повече приятелки, мурафета, който се излъчва в момента. Чаткаш ли? Да, бе, чаткам, как да ни чаткам. Така. Майка ти път да ни чатка сега. Тя майка си чатка па накрая. Добре, 3 точки има тук. 3 точки, майче, е да поканиш invite friend. Значи, Демек с 2 думи, покани приятел. Да хареса страницата. Поканвам в приятели да харесате страницата. Вие винаги харесвате моя Митко, пък от моя Митко аз не виждам по-хубав. И мен да ме харесате, вижте как хубаво тук си лафим с него, играем и на Go Crazy, да четете, да лайкнете. Go Crazy. Да споделите с приятелите си и да ги дадете едно и такова голямо сърце. Ще ти дават сърце, нали на телефона не искаш да говориш. Ти вместо да гледаш сърцата, гледай тук, защото ще ми звъниш 2 часа през нощта, ще ми кажеш какво беше. Даваш тук. Аз се научих вече и колко видеа ще се направя. Майко, не мога да надвикам като някой кричитал си. Invite friends даваш тук, разбираш ли? И каниш онлайн приятелите си, които имаш... Каня във всичките приятели. Стига ги кани сега, гледай така нататък. Знаеш аз колко много приятели. Ето го сега въпросното видео, майко, където на тебе много ти говориха. Да. Не, виж сега. Ето го мача. Гледай. Мити, колко го бягаше, какво борите. Смали, Мити. Гледай, мама, гледай. Гледайте, бе, приятели, гледайте моето момче, бе, гледайте какво тяло, бе, как хубаво рита топката. И какъв гол вкарва, бе, гледайте, бе. Между другото, стига съм хвалила как някой такова. Как съм те родила, майко, такъв ми хубавец, момче. Направо така да ми гордо, майко. Стига. Хубаво момче. Как да не се гордея. Хет-трик направих. Той 3 гол майстор станах на мача, майко. Видя ли, мама? Ама той, защото тати му е учил мръсния бот селския с големия палец, нокът е така 2 см нокът, като изпукам топката, направо мрежата късам. Ма виж как, майко, защото и аз съм те възпитала добре. Да. След като ти си видяла видеото, майко, връщаме се на Go Crazy, нали, в началната страница. И сега ще ти покажа тук една фатка да се я знаеш. Ето сега се зарежда. Go Crazy. Има едни звездички, 5 звезди. Виждаш ли ги? 5 броя за героя. 5 звезди, 5 звезден хотел. Виж как знаеш, мама. Как да не знам. Цъкаш 5 звезди. Че да не мислиш, че съм проста, бе. Никога не бих си го помислил. Прадядо ти. Ти си завършила механотехникума. Как ще съм мислил? Професор да го правят. Ние всички сме ни професори. Ето виж, сега даваме 5 звезди, нали? Де така да говориш. Екселент. Дали, ви сме сега, нали, приятели, че тук не гледат. И виж, може да сложиш коментар какво мислиш ти за видеото, примерно последното, което си изгледала. Винаги ще пишеш, запомни, Митко номер 1. Митко номер 1 да гледате. Приятели, Митко номер 1. Хареса ми, че вече си да се обръщаш към хората. Това е много добре. Нали там са приятели? Ела сега да ти покажа пак за видеото много важно нещо. Митко да не се смеят. Той се смее, майче, ти се учиш. Знаеш колко жени като тебе така трябва да се научат как да цъкат. Има тук горе срещу видеото, има 3 пак точки. Виждаш ли ги? Да, виждам ги. Чуква ми с мишката един път. Turn on live notification. Преведено на нашенски. На нашенски, майче. Като пуснем сега пръвно, да речем клип. На момента те ти пращат безплатно съобщение. Да гледаш. Безплатно е. Стига сме дали. Цял живот сме дали. Нещо безплатно да има в този живот. Една радост да има една живинка. Щом като е безплатно да знаеш, аз сега вече както ме научих. Знаеш колко видеа сега, приятели, колко видеа ще имаш. Съкън! Да не се посмява. Майко, не ме интересува. снимки мои голи от бебета. Не, вярно, аз ще си пускам мои видеа. Майко, не те уча за той молеца. Няма да кажеш, ти Go Crazy BG, гледаш, ако искаш ти да правиш някакво видео, ще ми го пращаш, ще го качваме на Go Crazy. Аз ще си правя сама видеа, приятели. Добре, това е. Ето, стъпка 1 лайкваш, стъпка 2 followers, стъпка 3 тук see in first, да видиш първа, share и да поканиш приятели. Това е. Сега можеш да пожелаеш вече толкова много се превърза към хората.
Приятели, много ви благодаря. Да ни лайкнете, да споделите с приятелите си, да гледате моя Митко, защото той е номер 1, аз съм номер 2 и да съберем 100 000 лайка, че ако може и повече. Майко, ти за някой президент стана, бе? Каква реч дръпна? Че може и президент да стана. Може един ден да станеш? Възможно е. Добре, айде, чао. Чакай да го Чао, изключа. приятели. Не мога да стигна, майко.